Днес е 15 и да, вече съм в колата, защото трябва да ида на едно мероприятие от руския клуб от училище. Закъснявам, както винаги, сега е 11 часа и да, общо зато ще се видим малко по-късно. Тя е бяхме на Сабонче и сега бяхме към... Здравейте, мили приятели! Кво стана, бе? Добре, здравейте! Току-що се прибрах, най-накрая се прибрах. Купих си батерии, за да ги сложим в дъгата. Сега ще ги сложим, за да видим как ще светне. И след малко отиваме на Кънки. Дойдох само да се преоблека, да си оставя нещата. И отиваме към Кънки. Също така, тъй като сутринта не успях да отворя календарите, сега ще ги отворим. Тук, тук ни чакат. Номер 15, ето го. Лак за ногти в някакъв розов цвят. Ето го цвета. Здравейте! Бяхме на Кънки и имаше супер много хора. Уж няма батерия нашата. Фара ти ходе! Сега дойдохме в Мол Марко ТП, за да хапнем и малко да се разходим. След това се прибирам... Пак сме в Пепко? Да, на това Пепко всеки блок реклама прави. Пепко, дайте ми неща да си украса стаята. Много яко, аз купих лампички. Така, и след като се разходим малко, ще отида вкъщи да обработвам, защото трябва да обработя видеото с грима и да ви го кача тази вечер. Също така трябва да обработя и този влог, така че ще се видим малко по-късно. Влизаме в книжарницата, за да си взема фон, специално за вас, да си взема фон. Здравейте, току-що се прибрах и съм адски изморена. Просто не знам защо, но днес съм адски изморена. Днес бях в два мола и просто нямаше как да не изпусна някаква промоция или нещо от този сорт. Повечето неща са ми подаръци, но все пак. Сега ще ви покажа какво си взех. И също така искам да ви покажа лампата дъга, която в момента ме озарява тотално. Уоу, тя даже не се вижда. Чакайте, мога да я приближа. Ето така изглежда. Мисля, че е просто уникална. И написах маги. Само, че написах маги с едно г, защото другото ми трябваше за хаштаг hungry. Наистина тази дъга е просто уникална и тук ме озарява цялата стая. И сега ще обработя едно от видеята, след това ще вечерям. И пак ще обработвам, просто имам адски много за обработване. Първото нещо, което си взех е ето този календар за 2020 година. Аз имах такъв за 2019, който виси все още някъде ето там. И наистина тези календари са много хубави. За всеки месец имаш различно прасе. И просто вижте колко е сладко. Ох, не мога, обожавам го. Този календар ще си го взимам всяка година, само и само да го пускат. Надявам се много да го пускат. И да. Следващото нещо, което си взех е платно. Защото имам една идея, която искам да направя върху това платно и да го сложа някъде. Ето тук. Защото отгоре пише My World. Заради снимките и заради въобще всичко, което се намира тук. Ще седи някъде ето там. Също така си взех нова палитра от тази дъга на Make Up Revolution. Сега ще ви я покажа. Ето така изглежда отвътре. Само да ми фокусира. Ето така изглежда отвътре. Цветовете са просто брутални и усещам, че
Усещам, че скоро, първо, че ще има нови снимки, второ, че ще има ново грим в Инстаграм. Така че следете Инстаграмът ми, ако не сте го последвали, можете да го последете. Ето тук долу ще го оставя. Общо, да, доста голям шопинг направих днес отново. Така, ще се видим малко по-късно. Разкажи, какво правиш, интересно. Бутон с 15 000. Също наръчен да правим, защото YouTube има само за 100 000. Аз се му награждавам. Чакам 15 000. Маги, винаги нещо ме стори. Така, в момента е 10 часа и реших, че гледам България Тарисалан. Но докато го правих, нарисувах тази картина там. Картина. Да, и ще си я закача горе, както ви казах малко по-рано. Общото сега сядам да обработвам този влог, защото си много се залисах с тази картина. Пак повтарям. И общото сядам да обработвам влога и не знам честно казвам колко е дълъг. Защото днеска не снимах много. Това със сигурност го знам, че не снимах много. Все пак, надявам се влога да ви е харесал и ще се видим утре, така че...